Още веднъж добър вечер на днешната среща на Ротари означава бизнес. Ротари означава бизнес е клуб на приятели ротарианци от цялата страна в нашия дистрикт Ротари България 2482. И ние се събираме два пъти в седмицата, за да запознаваме един друг с бизнесите си и да си подпомагаме развитието на нашите компании, да осъществяваме контакти, връзки и други презентации, обучения и други елементи, с които можем да помогнем на нашия бизнес в рамките на Ротари и извън Ротари, чрез нашите контакти и професионални възможности и умения. Тази вечер целта е да ви представим възможностите за развитие на бизнеса от гледна точка на безвъзмезни пари и какво можем да направим с тези безвъзмезни пари. Поради тази причина в логиката на днешната среща първо ще дам възможност на нашата приятелка Биляна Тончева да започне, след което ще продължим с приятеля Николай Царибашев и доктор Царибашев, и накрая презентацията, третите 10 минути ще бъде моята презентация за чат-ботовете с изкуствен интелект. След като приключим трите презентации, както споделих, ще отворим стаята, нашата виртуална стая за свободен разговор по трите презентации, които ще чуете, и ще имате възможност да зададете своите въпроси. Отново споделям, че ако по някаква причина искате да зададете въпрос през чат и желаете аз да го прочета вместо вас, или не ви работи камера, микрофон или нещо, да, пишете в чата, аз ще наблюдавам и ще го прочета вместо вас. Всеки един от презентиращите ще направи своята презентация сам, тъй като това е най-добрият начин да сподели най-важното за себе си. И така, Биляна, the floor is yours. Добър вечер на всички, които уважиха днесната среща. Казвам се адвокат Биляна Тончева и управлявам консултантска компания за европейски проекти Екоглоб от нейното създаване вече повече от 10 години. Най-важното нещо, което искам да запомните за нас, е, че ние като консултанти никога не взимаме предварително пари за писането на проектите. Нашите пари като консултанти получаваме чак когато проектното предложение е спечелено, и то само ако е спечелено. И това е един не бърз процес. Пишем проекта, след това кореспондираме с управляващия орган, спечелваме го, разбира се, след това получаваме пари, но управляваме целият процес. Във всички проекти, във всички процедури задължително има управление, тръжни процедури, авансови плащания, междинни плащания, финални технически и финансови отчети. Целият този процес го съпътстваме с вас. Разбира се, всеки един от вас познава спецификата на своя бизнес, защото не е все едно дали имате медицински център или пък автомивка. За това колкото желащи да кандидатстват и да получават безвъзмезни пари, толкова и най-различни казуси. Нашата най-основна цел е да съпортваме кандидат-бенефициентите, дори да не стават за конкретната процедура. Включваме ги в нашите списъци, в нашата Viber група. В един бъдещ момент, рано или късно, нашия девиз е: няма фирма, която да не може да получи безвъзмезни пари. И нашата задача е да бъдем партньори, да бъдем приятели. Ротари означава бизнес. Аз съм изключително щастлива, че съм член на Ротари Клуб Капитал, защото да, създаваме приятелства, разбира се, създаваме и партньорства. Процедурата, заради която днес решихме да направим в партньорство с още двама приятели от други два клуба, днешният Zoom, е, че има много възможности. Ще разкажа кои фирми са допустими, за какво могат да кандидатстват, а в края на моя разказ ще разкажа, че това е първата процедура, заради която се събираме. Първата процедура, заради която в Zoom ви разказвам, може, не може, предстои, отваря, затваря, такива пари, онакива пари. Но знаете ли, толкова много процедури от тук нататък ще има в рамките на следващите няколко години, че ние непрекъснато ще сме в някаква или в момента отворена процедура, или предстояща процедура, като ние като консултанти, освен че работим по оперативна програма иновации и конкурентоспособност, имаме широк диапазон от клиенти, бенефициенти, желаящи да кандидатстват, като се започна от земеделските проекти, мине се през човешки ресурси и разбира се, се стигне до такива процедури като извън България, като Еразъм, да речем.
Ако тази процедура не отговаря за вас, това е само началото. Днес се виждаме, за да кажа, че сега даваме старт на такива срещи, за да може винаги да сте в час. Може да последвате нашата Фейсбук страница, в която сме изключително активни. Почти всеки ден, казвам, отваря, затваря, предстои. Тя се казва Европейски проекти за бизнеса EcoGlobe. И във Фейсбук, разбира се, аз ще оставя и накрая моите координати, но във Фейсбук винаги можете да ми пишете. Аз много бързо отговарям. Телефона е естествено продължение на ръката и винаги съм в контакт до много късно вечер, от много рано сутрин. Но да минем към днешната процедура. Процедурата се казва семейни предприятия, предприятия от творческите индустрии и занаятите. Нека разделим на две тази процедура изначално. Едната възможност е за семейните фирми. Тази възможност е, когато повече от един член от фамилията е в собствеността, управлението или пък единия в собствеността, а пък другия на трудов договор. Тоест всички възможности. Работите ли с някой от вашите роднини, както се шегуваме ние, до Шура и Шуранайката, т.е. освен по пряка линия, по съребрена линия, всички роднини, това се доказва с документите от общината, нали няма, защото този въпрос стои винаги. Как ще докажем? Идеалният вариант е съпруг и съпруга или родители и деца, но толкова много други възможности има, че ако вие работите с някой роднина под някаква форма, може да зададете въпрос, това възможно ли е, може ли да кандидатстваме, може ли да участваме, и това са половината пари ще бъдат за тези семейни фирми. Когато говорим за семейните фирми, нямаме ограничения каква да бъде тази семейна фирма. Дали тя е медицински център, дали се занимава с козметични услуги, дали е производствено предприятие, дали единството изключение, което не може в тази процедура за семейните фирми, когато те се занимават с търговия. Търговията, кодовете на икономическа дейност, които са свързани с търговията, търговските фирми не са допустими по тази процедура, независимо дали е в първата половина за семейни, за които си говорим, или пък във втората половина, за която сега ще ви разкажа. Но нека се концентрираме върху семейните. Ако вие имате повече от един член от фамилията ви, от роднините ви, с който сте в някакъв вид официално партньорство, с собственост във фирмата, единия собственик, други управител, единия собственик, други на трудов договор, това е вашата процедура. Няма значение с какво се занимавате и толкова много възможности има, защото в тази процедура са ограничени тези, които могат да участват до 49 човека на служителите и на свързаните фирми, т.е. само микро и малки фирми. Между един човек задължително трябва да има на трудов договор и 49 човека. Фирмите с над 50 човека, т.е. средните и големи фирми по тази процедура не са допустими. Т.е. шанса на семейните фирми, микро и малки, много се разширява, защото другите изобщо не са допустими. И още едно ограничение. В тази процедура има ограничение за максималната стойност на оборота. Ако сте микрофирма, водим се от Закона за малки и средни предприятия, трябва да сте от 1 до 9 човека и не повече от 1 800 000 от 3 години вкупом. Ако сте малко предприятие от 10 до 49, не повече от 7 милиона и 200 хиляди лева. Тоест, една прекрасна възможност за малките фирми, за семейните фирми, за семейните бизнеси. Много е подходящо днес с една друга дама, преди да вляза в Зума, разговаряхме. Много е подходящо за медицинските центрове, за стоматологичните кабинети, много е подходящо за козметичните студия. Разбира се, всички са допустими. Всички видове услуги, всичко е допустимо в тази процедура, когато говорим за семейност без търговските фирми. И нещо много важно. В тази процедура дори са допустими, за разлика от всички други досега процедури в конкурентоспособност, дори селските общини, където има семейни фирми. Обикновено хората се насочат към една процедура 6-4, неземеделски дейности в земеделски регион, но дори тия, които там не могат да кандидатстват, защото такава процедура не е имало от няколко години и не знаем дали изобщо ще има, биха могли. Днес ми се обади една дама от Самоков, заболекар, и каза: ние сме семейна фирма и искаме да кандидатстваме по тази процедура. Тоест, имате ли повече от един човек в фирмата, в която работите, в компанията, която сте, това е вашата процедура. И втората половина
е много важна за тази процедура. Едни определени кодове, за които не е нужно да са семейни. Тези кодове, в които не е нужно да са семейни, те са повече от 30. Аз ще маркирам част от тях. Тук са архитектите, тук са дизайнерите, тук са преводачите, тук са издателствата, тук са печатниците, тук са рекламните агенции. Толкова много фирми има, които може само един човек да има този, който работи. Затова се казва на творческите индустрии. Тук са изпълнителите. Ето, моята дългогодишна любима приятелка Силвия Кацарова с огромно удоволствие ще напиша проект в тази процедура, защото тя има необходимост да си закупи оборудване. Делим на две. Семейни фирми или фирми с тези кодове, които са приоритетни за процедурата и в които, ако сте, няма необходимост да имате семейност. И понеже времето напредва, ще ви разкажа за какво можете да изхарчите вашите пари, за да може максимално в следващите 3 минути, които имам да приключа. Най-важното нещо, тази процедура е една малка технологична модернизация. Ще говорим в тази процедура на 99% за оборудване и към това оборудване, към този балтон, после ще разкажа какво копче можем да пришием. Първото нещо, задължително трябва да имаме оборудване. Не може да имаме процедура само с софтуер, защото това е един въпрос, който толкова много фирми ми задават. А ние имаме нужда от софтуер, имаме нужда от дигитализация. Да, ще говорим за тези неща в края на годината, която е една целенасочена процедура, само единство за дигитализация до 40 000 лева на фирма, ще може и там вече ще си говорим само за дигитализация, няма да си говорим за машини и оборудване. Сега обаче в тази процедура първото нещо, за да може изобщо някой да кандидат си да получи пари, трябва да си помисли какво оборудване му е необходимо. И след това следващите стъпки са: това е 150 хиляди лева максимална стойност на проект. За да получи някой 150 хиляди лева, които представляват 75% от проекта, проектът трябва да е за 200 хиляди лева. Но това е максимума. Минимума е 15 хиляди лева на проект, 20 хиляди лева трябва да е проекта, за да се получат тия безвъзмезни помощи, тия 15, а максималната стойност 200 хиляди лева на проект, 150 хиляди лева безвъзмезна помощ. И когато си говорим за оборудване, това е първия стълб на процедурата. Две неща още може да бъдат закупени. Радвам се, че Елица ще разкаже за едно от тях малко по-късно в нейния разказ. До 15 000 лева безвъзмезно, или т.е. до 20 000 лева на проект, може да бъде закупено за софтуер, защото който го няма в онлайн пространството и който не управлява бизнеса си интелигентно, аз не знам как ще оцелее. Все повече гледам във всичко, което се случва в нашите клиенти. Ние имаме повече от 2000 клиенти. Там, където нещата не са позициониране добре и където няма подредба и където някой не си контактува по модерните начини и където някой смята, че изкуствен интелект е мръсна дума, значи той естествено пазара ще го изхвърли. Така че 15 000 лева за софтуер е максимално, до 20 000 лева на проект. И последната щриха до 10 000 лева за онлайн магазин безвъзмезно. Тоест, от тия 200 000 лева, от тия 150 000 лева, на първо място трябва да се купи оборудване задължително и на второ място може да си закупите различни видове софтуер за управление на процесите и да си направите онлайн магазин. Много неща разказах, много неща не казах. Отново казвам, че не взимаме пари предварително, получаваме след одобрение. Отново ви каня да последвате нашата Facebook страница Европейски проекти за бизнес EcoGlobe. Благодаря на Елица за днешната среща. Благодаря на моя клуб Rotary Capital, който разбира се ме подкрепят. Може би трябваше по-активно да съм в каненето да ги поканя, но следващия път ще съм по-активна, за да може всеки един от тях, защото всички ние правим бизнес, всеки в своята посока и всеки един от тях в своите възможности, в своите желания, но няма някой, който да не иска да получава европейски пари, особено безвъзмезни. Всички ние бихме искали да получиме, когато е възможно. И така, много процедури ще има. Ще продължа да ви разказвам, Елица, когато ме кани, когато има някаква нова процедура, може ли, не може ли и какво може.
Оставам на разположение, след като двамата ми приятели Елица и любими ми доктор Николай Царибашев направят твоите изказвания. Оставам на разположение за въпроси. Благодаря ви за търпението. Бъдете здрави. Обичам ви. Благодаря ти много, Биляна, и така направи добра основа за нашите две презентации на доктор Царибашев и моята за чат-ботовете с изкуствен интелект накрая. Сега ще дам възможност на доктор Николай Царибашев също да се представи и в рамките на 10 на минути да представи възможностите за закупуване на оборудване и други свързани с медицината. И след това в рамките на последните 10 минути ще направя представяне за използването на чат-бот с изкуствен интелект като софтуерно решение само по себе си и като елемент на онлайн магазин или изобщо на уебсайт за бизнеса. Отново напомням, че ще има запис. Ако на някому му се налага да излезе, в рамките на следващите 48 часа ще може да гледа остатъка от днешната среща, която не е успял да види на запис. Но няма да има възможност да си зададе въпросите. Доктор Царибашев, заповядай. Сърдечно благодаря. Много се радвам за възможността да се срещнем онлайн с всички вас. Не знам колко човека тук, които участват, са в областта на медицината, независимо дали тя е хуманна или дентална медицина, медицински козметици и козметолози. Но аз съм лекар по функционална медицина, и превентивна и регенеративна медицина. Тук говорим за биологичното подмладяване на тъканите на човека, което е напълно възможно с технологиите, които предлагаме. Те са уникални технологии за целия свят. Единствените, които можете да закупите, аз съм генерален дистрибутор за България. И нали, за да не занимавам всички с какви са тези възможности, ако има някой измежду вас, който има интерес към медицината, денталната медицина включително, козметологията или медицинската козметика, предлагам да се свържете с мене, за да мога да ви пратя информация, за да ви пратя презентацията, за да видите резултатите, които могат да бъдат постигнати благодарение на тези технологии. Аз искам да подкрепя предишният говорител, моята любима Биляна Тончева. Няма друга такава фирма, няма друга такава консултантска компания, която аз да съм чувал, която от първият момент до последният момент, т.е. до тоталното завършване на проекта, получаването на всичките пари да съпровожда проекта, който бихте започнали. И другото, което трябва да кажа, е, че с Елица отдавна говориме как трябва и в медицината да навлезнат повече чат-ботове, защото всички сме много заети, лекарите нямат време. Ако има обучени чат-ботове, със сигурност това ще бъде голямо улеснение за пациентите и ще даде шансове те да могат да получат бързи отговори на въпроси. Иначе, докато стигнеш до лекаря, нали знаете колко време се чака? Аз понеже работя и в Германия, там понякога чакаш 6 месеца до 12 месеца, за да стигнеш до специалиста лекар. Така че чат-ботовете са... повтарям това, което Биляна каза. Този, който смята да успее в бъдещето, трябва да има чат-бот. Трябва да вгради изкуствен интелект. Отварям само една скоба. Аз съм специалист по ядрено-магнитен резонанс и тогава, когато изкуственият интелект навлезне в образната диагностика, преди 15 години, веднага го интегрирах и успях да покажем с клинични проучвания на хората как той ни спестява времето. Тоест аз няма да седа един час пред едни образи,
за да мога да диагностицирам нещо, а този изкуствен интелект ми помага и аз само проверявам дали правилно е реагирал. Предполагам, Лица ще ме подкрепиш, че от време на време трябва да му хвърлиме по един поглед какви ги върши, но това е невероятно улеснение. Така че с Биляна Тончева, независимо дали сте в медицината, козметологията, дали с мен ще работите или имате някакъв друг проект, но с Биляна Тончева със сигурност ще е много в помощ да завършите проекта си. Елица е човек от бъдещето, бих казал. Така че ще се радвам да чуя и твоята презентация, Елица. Благодаря ви много за присъствието. Благодаря ти, доктор Царибашев. След моята презентация ще има възможност хората да си зададат въпросите. Аз имах възможността лично да ползвам твоята услуга за едни мои болешки съвсем наскоро, буквално преди една седмица, и мога да кажа, че разликата е огромна от преди една седмица и днес. Така че наистина това са... И ти се занимаваш с медицината на бъдещето, бих казала. Много благодаря. Да, така, аз реших тази вечер, вместо на сухо да разказвам какво е AI чатбот и колко е полезен, да споделя в рамките на няколко минути кейс стадито на един наш клиент. Така че ще си шерна екрана. И така, аз се казвам Елица Стоилова и съм съосновател и управител на българската безкодова чатбот платформа Умни. Ние сме платформа за чатботове с изкуствен интелект, като безкодова означава, че платформата позволява на всеки без технически знания и умения в рамките от няколко часа до няколко дни, в зависимост от обема и големината на чатбота и какви функционалности има, да си направи сам или в рамките на своя бизнес екип, било то маркетинг и продажби или клиентска поддръжка или друг един пример, например отдел човешки ресурси, ако бота е насочен към служителите, да създаде такъв чатбот и в последствие да го управлява. Чатбота обикновено се слага на сайта на бизнеса, но също така може да бъде сложен в ERP система, в CRM система, в някаква друга система на бизнеса. Може да бъде самостоятелен чатбот на своя лендинг страница, като самостоятелно приложение, но без да се сваля и инсталира на телефона, и може да бъде също така насочен, както казах, и за вътрешни нужди на бизнеса, не само за клиентска поддръжка, маркетинг и продажби, но и като един партньор на служител, помощ на човешки ресурси, в помощ на набирането на персонала, в помощ на обучението, задържането на персонала и комуникацията на персонала вътре в самият бизнес. За да ви разкажа всъщност какво може да прави един чатбот, както казах, реших днес да споделя просто кейс стадито на един чатбот. Обръщам внимание, че нашата платформа поддържа 29 езика. Това са всичките 28 европейски езика плюс китайски език. Вътре в самата платформа е заложен автоматичен превод на съдържанието, така че си правите бота на един език. Той може да е на до 10 езика по избор от тези 29 езика. И също така обръщам внимание, че платформата ни не е обвързана с някаква дадена индустрия. Работим както с бизнеси в хотелиерството и туризма, така с библиотеки, университети, онлайн магазини, бизнеси от сферата на услугите. Само няколко имена ще кажа. Примерно Варненската регионална библиотека, Нов български университет, Тестур, Best Western Premier Airport хотел тук в София. Нали, виждате една такава пъстра гама. Работим и с железарски магазин, работим с Артедок, която е фирма на приятелка ротерианка. Тоест много пъстра клиентела, и съм отворена за безплатна консултация за всеки, който желая да разбере дали чатбота върши работа и в неговия случай. Аз бих обобщила, че ако имате клиентски въпроси и рутинни задачи, бота би могъл да бъде от помощ. Но нека ви запозная с едно малко хотелче. Специално избрах малък бизнес, за да видите как той работи в малкия бизнес, защото представата е, че ботовете са за големи бизнеси. Това е Изгрева. Едно малко хотелче с 24 стаи между Банско и Разлог.
BizGrъва си имаше сериозни проблеми. В сайта не работеше, цялата комуникация минаваше през един телефон, нямаха възможност да поддържат социалните си медии, защото нямаше кой да обработва въпросите и отговорите вътре в самите социални медии, които идват към бизнеса. Също така недостиг на персонал и липса на знания на езици. Тоест в едно малко хотелче, където 15 на човека работят, и това включва и ресторант, и обслужване на територията, и кухнята, и всичко. Само 2-3 човека имат базови знания на английски език. Самото хотелче, след като знаете, ако е в региона на Банско, работи с клиенти от множество държави. Това, което се направи, което се случи преди 2 години и половина, е, че те взеха хотелски чатбот, като в техния случай не само, тъй като трябваше да се сменя и сайта, те смениха сайта с бот. Така че в случая хотела има лендинг страница с чатбот, и чатбота има пълния спектър на функционалности, т.е. той предлага информация, има 10 различни формуляра, които събират заявки за стая, за услуги, въпроси на потребители и друг тип заявки. Чатбота е с вграден изкуствен интелект, който разпознава на секундата клиентските въпроси и предоставя информация на потребителите от изградената база данни за изкуствен интелект, като на нашата платформа към отговорите виждате на практика това е третия скриншот. Към отговорите може да се подкрепят и допълнителни информационни секции, формуляри и други такива призиви за действие, така че бота не само отговаря на често задаваните въпроси, но той проактивно може да продава и да предлага допълнителни възможности на потребителите. И това, което много се радваме да видим, всъщност думата благодаря или мерси е един от измерителите на хората, че са доволни от един чатбот. Това, което виждате, е скриншот от лендинг страницата с бота. Какво направих от хотелчето, за да вкарат своите потребители в чатбот и да автоматизират цялата комуникация. Те си направиха един образователен флаер на 2 езика какво може да прави чатбота. Сложиха стикери с QR код към различни части на бота на територията. Виждаме, единия е просто към бота, другия QR код е към менюто ресторант. Тук отварям скоба, че всеки елемент чатбот има собствен уникален линк и QR код, който може да се споделя навсякъде онлайн и офлайн. Така че всеки потенциален потребител, откъдето да било, може с едно кликане на линк или сканиране на QR код да влезе директно в конкретната информация в чатбота. Така че те споделят тези линкове активно в социалните медии, в Viber и Facebook Messenger. По този начин на практика насочват комуникацията от всички тези канали директно към чатбота на лендинг страничката, и на практика те не получават запитвания в тези канали. Цялата комуникация опира до чатбот. Също така това, което надградиха социалните медии, беше YouTube канал и един мини чатбот в Messenger, за да затворят напълно цикъла за комуникация и рутинни заявки на клиентите. Това, което виждате в момента, е един такъв линк в социалните медии, където те слагат такива линкове, и човек като цъкне на такъв линк, директно отива на лендинг страничката и бота се зарежда и почва комуникацията с него. Това е YouTube канала, където отново виждаме, че в коментарите към видеото слагат такъв линк за директна комуникация, в случая към стаите, за да могат клиентите директно да направят от YouTube, да видят стаите и да направят резервация за стая. Тук в случая има автоматично пренасочване на потребители от мини чатбот в Messenger към AI чатбота на сайта, където в Messenger се предоставя възможност на потребителите да изберат темата, за която искат да комуникират, след което е представено с няколко карти с бутони за повече информация. И след като потребителя е избрал какво иска да види, този линк, този бутон отваря директно чатбота с конкретната информация, която потребителя иска да види. В случая беше информация за стаите. Тоест, моментално му се отваря стаите и възможност за преглед на стаите и за запитване.
По същия начин те използват и QR-кодовете, в случая ключодържател прикрепен към стаята, към ключа на стаята, директно вкарва потребителите отново в чат-бота с възможност потребителите да намерят повече информация или да запазят някаква услуга. QR-кодовете ги използват навсякъде по територията на хотела. Виждаме стикер на вратата на стаята, рамки с стикери към меню ресторант в хотелския чат-бот, който отваря информация за ресторанта с възможност да се отвори дигиталното меню нали, вътре в самия чат-бот. Чат-бота отзад, макар че е съвсем малък бизнес, в рамките на 2 години и половина вече имат над 730 хотелски теми, различни информационни секции и надградиха чат-бота да стане и консиерж, такъв гид за клиентите дори и по региона. Така че това е това е бот, който имаше две нива на разработка. Първо покриха нуждите на хотела, а след това покриха нуждите на клиентите си и чисто в региона. И ето какво постигнаха към днешен ден. Над 50% от заявките на клиентите минават през чат-бота. Като тази презентация има малък апдейт, вече не са 17 държави, а са 22 държави, които бот е обслужил. До 41% от заявките в различни услуги са подадени извън работно време. Мога да кажа, че в момента в тази нощното чатане в ботовете в България, без значение коя е индустрията, стига до 52% с час пик между 10:30 вечерта и 12 полунощ, което е и най-натовареното време в ботовете по принцип. Следващия час пик е между 10 и 12 сутринта. Виждаме също така, че бота в този малък чат-бот за един малък бизнес обслужва в натоварени дни до над 300 човека на ден и дори за един такъв малък бизнес е спестил 1400 работни часа за 1 година. Това, което също е интересно, че чат-ботовете позволяват да се откриват нови канали за бизнес или нови начини да се прави бизнес и да се получават приходи, защото след като менюто на ресторанта беше дигитализирано и сложено в чат-бота, това, което се случи е, че местните жители, клиенти от други къщи за гости и малки хотелчета, които не предлагат изхранване, започнаха да си поръчват храна за вкъщи от ресторанта на този хотел. И това беше един допълнителен бизнес, който хотелът не очакваше и всъщност беше непланиран позитивен ефект на използването на чат-бот с изкуствен интелект за конкретния бизнес. Това беше моята презентация. И, както казах, съм отворена нали, към въпроси, които може да имате, към Биляна, към Николай и към мен, за да можем да сме максимално полезни от тук нататък в рамките на нашите 3 презентации и насоките, за които можем да отговаряме въпроси. Сега отварям вече залата за всички, които искат да зададат въпроси. Както споделих, може, ако желаете да не задавате въпроса лично, да го напишете в чата, можете и лично към мен и аз ще го прочета от ваше име. Заповядайте за коментари и въпроси. Ами аз да се включа веднага, защото предполагам, че ще има много въпроси. Благодаря и на 3 презентатори. Между другото, много хубаво е, че изнесохте 3 различни теми последователно една след друга, защото така ми хрумна да ви питам нещо, което иначе само от една от 3 презентации никой нямаше да ми мине през ума. Ние с един мой приятел, професор по икономика, преди няколко месеца направихме едно експертно проучване. То беше, казваше се 10 години, 10 риска пред България. Тоест основните рискове пред България за следващите 10 години, което го публикувахме и като научен доклад и излезе по медиите и така нататък. И тъй като смятаме това нещо да го превърнем в не единична, така постоянна дейност, в момента се заемаме с организационната страна, регистрация, включително тъй като го направихме двамата с помощта на приятели от неправителствените организации, на които сме председатели. Така, доста приятели от Ротари се включиха и ми помогнаха, но за да стане едно нещо, така устойчив проект,
смятаме да регистрираме фирма, тъй като все пак такова нещо има разходи. Смятаме да регистрираме фирма и да търсим и някакво финансиране в това отношение. За това едновременно и към Биляна, и към Ели ми е въпроса. Първо по отношение на програмите, вече след като регистрираме фирма, възможно ли е да се търсят някакви програми, по които можем, ако примерно това минава към творческата дейност, то си е всъщност нещо като социологическо проучване. Казвам нещо като, защото разликата между експертно и социологическо проучване е, че социолозите интервюират на случайен принцип хора, които би трябвало да представляват целият спектър на населението в България. А експертното е, ние интервюирахме експерти в съответните области, които са признати експерти. Но общо взето принципът е един и същ. Така че първият въпрос е, възможно ли е да се потърси някакво такова финансиране. А другия въпрос, много стана ми интересно с презентацията на Ели за чат-ботовете. Пък вече, нали, аз не очаквам в момента изчерпателен отговор. По-скоро, има ли смисъл някой ден да се чуем, да се видим, да говорим тази дейност, която ние сега направихме с помощта на Google Forms и с така доста и ръчна работа от наша страна по обработката и анализа на данните, има ли възможност да включим изкуствения интелект и да си улесним работата в бъдеще? Това са ми въпросите. Биляна, заповядай да отговориш на първия въпрос. Те първа ще има много безвъзмездни пари, но за нови фирми нищо няма и наскоро не виждам нещо да се появи за новите фирми. Така че регистрирайте фирма, за да може от някъде да се започне. Толерират се основно 99,9% фирми с история, обороти, печалби и поне един назначен човек. Но аз смятам, че вие, ако си регистрирате фирма, освен това, с което сте стартирали, и други идеи ще ви дойдат, да правите и други презентации, да мислите и други социологически проучвания, така че регистрирайте си фирма, защото датата на регистрация има значение. В тая процедура, за която ви говорих, са допустими фирми, регистрирани преди 31 декември 2021 година. Но така извинявай, само за момент, тъй като обсъждаме дали да не прехвърлим, да му прехвърлят дялове от една фирма, която е регистрирана преди 4-5 години и е замързена и няма дейност, това по-добър вариант ли е? Категорично по-добре. Дори да няма дейност, вие ще създадете дейност и в момента, в който отвори друга такава процедура, да, ще се искат и други неща, ще се иска някакъв оборот, макар и минимален, и други неща ще има, но винаги една фирма регистрирана колкото по-отдавна, толкова по-добре, защото винаги търсим нещо регистрирано назад във времето, в конкретния случай, за който говорих, 3 години. За следващо няма нещо, което да е така, че по-добре тази фирма, която вие така ли че имате регистрирана, нея да използваме и с нея да се работи. Да, добре, благодаря. Предстоят много процедури. Сега в тази година, дори да не идва следваща, и по плана за възстановяване има още достатъчно много време, и новия програмен период, и различни оперативни програми, като се започне от човешки ресурси, мина се през конкурентоспособност и се стигне до образователните. Пари има и ще имате първа много, така че задействайте я тая фирма. Сега ние като направим регистрацията, понеже ще пуснем и в патентното ведомство да си патентоваме идеята, ще ти изпратя някаква презентация, да ме включиш в списъка на тия Разбира се, даже може сега ще напиша в общия чат моя телефон и ако има необходимост да се свърже някой с мен, написала съм го, ето хоп, готово. Така че ако има необходимост, някой може да се свърже с мен, звъннете ми, с удоволствие ще ви съветвам, ще ви консултирам и каквото е необходимо ще кажа.
Аз от твоя страна да добавя, че изкуствен интелект, като каже човек, е все едно да кажеш вода. После трябва да уточниш каква вода. Изворна ли е, чешмяна ли е, от реката ли е, от небето ли е, от морето ли е. Така че няма бърз и лесен отговор на твоя въпрос, може ли да се използва изкуствен интелект. Зависи за какво и какъв изкуствен интелект ви трябва. Няма проблем да се да се чуем отделно и да помислим какъв инструмент би ви бил полезен в рамките на моите знания и умения, тъй като не съм широк специалист по изкуствен интелект, нали, занимавам се с използването на изкуствен интелект в сферата на комуникациите. Така че, да, звъни ми, написах си и аз телефона в чата за контакт, за да може да видим дали можем с нещо да сме полезни или да те насоча към инструменти, които биха могли да ти бъдат полезни. Добре, благодаря. Ще се Няма за обадя какво. непременно. Да, така. Други въпроси, Недялка? Здравейте, приятели! Първо благодаря и на тримата за прекрасните презентации. Имам следните въпроси. Набързо. Биляна, имам въпрос. Как се изчислява персонала от 1 до 9 човека и от 10 до 49? Средносписъчен с 3 години или към момента на кандидатстване? Първи въпрос. Втори въпрос. Какъв е срока за кандидатстване по тази процедура? Към Николай имам въпрос. Ние като потребители можем ли да се свържем с него или трябва непременно да са, така да кажа, хабилитирани лица, които могат да се възползват от неговите продукти? Благодаря. Аз започвам да Да, разказвам Биляна, заповядай. как се изчислява персонала. На първо място 2 приключени финансови години, последните 2. В конкретния случай, ако говорим сега, средносписъчния персонал за 22 и средносписъчния персонал за 23-та. Тоест 22 цялата, 23-та цялата и така. От 1 до 9 човека, за да са микропредприятия, това нали, ще слим. Ако обаче в някои от годините, да речем 22 или 23-та, нали, са 10, вървим още една година назад, докато не намерим 2 години, в които са или от 1 до 9, или от 10 нагоре. Това е и други въпроси много възникват. Имаме фирми, които са самоосигуряващо се лице. Гледаме справката за труд. Всяка година имаме справка за труд, за средносписъчен, защото имаме бремени на 4 часа, нали, всякакви възможности. Гледаме средносписъчен став. Още повече, как изчисляват хотелите, които са сезонни средносписъчни, нали, събираме хората, делим на месеците. Има начин да изчислим. Това е много интересен въпрос и е нещо, с което ние много работим, защото правилното разчитане на средносписъчен състав дава или респективно отнема възможността за участието на някоя фирма. Благодаря ти, Биляна. Доктор Царибашев. Ето го и доктора. Значи, пращам си телефона, влезна сега в чата. Разбира се, не трябва да сте хабилитирани лица, за да дойдете при мене, ако искате като пациенти или като крайни потребители, или ако, да речем, не знам конкретно въпроса на Недялка, ти като краен клиент искаш да дойдеш при мене, или по-скоро имаш козметично студио, или говориме за някакъв вид бизнес. Защото и едното, и другото насреща съм. Аз всъщност съм предимно лекар, който като отвори бизнеса си в България, взе ексклюзивните права за тези 3 технологии, защото аз главно с тях работя в медицината, която върша, за да мога да съм независим от други фирми. И Биляна Тончева е виновна, че тръгнахме да продаваме тези технологии, защото в крайна сметка те са уникална възможност за българското население да се докосне до един много висш клас медицина. Тази медицина, тя следва принципите на тялото, как човешкото тяло се самовъзстановява и го подпомага, за да се самовъзстанови. Но и така, и иначе, добре сте дошли. Благодаря ви, приятели, за отговорите. Ще ви се обадя и на двамата. Ели сте отделно. Благодаря, Недялка. Благодаря, доктор Царибашев. Приятели, други въпроси? Сега сме ви паднали 3 на едно място.
Добър вечер. Добър вечер, Станимир. Здравейте от мен. Казвам се Станимир Златков. Искам и аз още веднъж да благодаря на тримата лектори за изчерпателните презентации. Аз също имам въпроси към тримата, защото помагам на различни приятели за различни проекти. Първият ми въпрос към Биляна Тончева е, само не разбрах, всякакъв вид търговия ли не може да участва? И какъв, или какви кодове на икономическа дейност, свързана с търговия, не могат да участват? Към доктор Цали Башев исках да попитам къде е приложимо по отношение на стоматологичните кабинети, това, което той предлага. А по отношение на изкуствени, на чат-бота специално, ме интересува възможно ли е да бъде приложено към компании, които извършват таксиметров превоз. Говориме за централа, обратна връзка от клиенти и така нататък. Благодаря ви предварително. Благодаря, Станимир. Биляна, да започнем с теб. За мое най-огромно съжаление, всички кодове свързани с търговията са изключени, изключен на един код, който, докато вие ме попитахте, отворих да прочета. Единственият код, който може свързан с е техническо обслужване и ремонт на автомобили. Всички други кодове, които са в сектор G, G, защото преди, когато напишете код на икономическата дейност, преди 4-цифрения ви код винаги има буква. Всичко, което е G, т.е. всичко, което е G, всичко, което е търговия, не може. Единствено този код 4520 техническо обслужване, единствено допустим код. Нито един друг код не е допустим по тази процедура от секторите търговия. Благодаря. Доктор Царибашев. Включвам се отново. По принцип, част от тези технологии, те идват или са създадени от стоматолози, така че със сигурност има къде да се приложат. Принципно, ако не знам дали сте стоматолог, не сте. Значи, технологиите позволяват възстановяването на независимо какво се е случило с човешката тъкан. Дали тя е устаряла, нали, говорим за дерматология, естетика, дали тя е възпалена, дали има някакъв автоимунен процес, дали ако са стоматолози имате афти, гингивити, възпаления някъде си в устата, 99,9% от бактерии, вируси и гъбички биват убити с 2-минутно приложение на студена атмосферна плазма. Това е използва се всъщност природата. Студената атмосферна плазма, това е, нали знаете, има агрегатни състояния. Твърдо, течно, газообразно и на газообразното, като му подадеме енергия, и той се превръща в плазма. Плазмата бива гореща, тя се използва в медицината за да реже, да изгаря, да кръвоспира, и студена, която убива бактерии, например, или подобрява кръвоснабдяването. Значи няма хронична рана, няма хронично възпаление, няма каквото се сетите, където и да се сетите, което да не може да бъде възстановено или излекувано благодарение на трите технологии. Това доста ще трябва да говоря, ако трябва да обясня всичко, но свържете се или свържи се с мене и ще можем да говорим. Аз съм от заболекарско семейство идвам и знам колко е трудно понякога да лекуваш. И когато ги имаш тези технологии, ти просто на всеки един пациент можеш да предложиш добро лечение и добро решение на проблема без и то за кратко време. Значи, само ще отворя една скоба. Една хронична рана, която по принцип, нали, диабетиците имат хронични рани, те няма зарастване за тях. В рамките на 3-4 седмици това всичкото е изчезнало, зараснало и няма и помен от това какво е било. Така че да, и за заболекарите има решение, и колкото повече хора използват тези технологии, толкова повече ще може на българския народ да се помогне, защото едно е да използваш някакви лекарства, друго е да вървиш по пътя как тялото се самовъзстановява. Благодаря,
Благодаря, доктор Царибашев. От гледна точка на чатбота с изкуствен интелект има място в дейността на една таксиметрова компания. За да мога да отговоря по-точно, би било добре да направим индивидуална консултация, за да мога да видя какъв е проблема, какво е мястото потенциално на чатбота и как могат да се оптимизират комуникационните процеси. Благодаря ви на тримата. Благодаря ви, Станимир. Ще се сложа на всеки по-отделно. Добре. Камен Величков дига ръка от доста време. Камен, ваш ред. Благодаря много и то е най-напред да благодаря, разбира се, за трите много интересни презентации. После да кажа колко много се гордее Rotary Club Капитал с Биляна Точева. Тя спомена, че нейният клуб я подкрепя. Да, ние го правим като такъв клуб и много се надявам, разбира се, това, което тя сподели сега, именно чрез тази много удачна и хубава среща Rotary означава бизнес. По същество тя направи представяне на, на много повече ротариански клубове, което в собствения си сигурно ще се наложи да повтори. Благодаря също и на Елица за много неща. Между прочим и за книгата за Панчарело, аз пак заради Ротари Клуб Капитал искам от него, от името на клуба да благодаря, защото ние сме там базирани и от страниците на книгите, която е написана от баща и разбрахме толкова много, че дори мисля, че това ще предопредели и някои от проектите ни, които да се заемем. А сега и за въпроса, той е към Елица. Предполагам, допускам, че просто не съм разбрал от въведението точно, но създаването на такъв чатбот с изкуствен интелект, по какъв начин той на вашата платформа ли бива регистриран? Той използва нейните езикови възможности, доколкото схващам или предполагам, това е условието. И въпрос с почти очевиден отговор. Приложимо ли е за заведения, ресторанти, например, по отношение на техните резервации? Това би било много популярно. Да, благодаря ти, Камен, за въпроса. Отзад напред, защото втория въпрос наистина е много лесен за отговор. Да, абсолютно приложимо за заведения и ресторанти. Всъщност, 2016-17 година, когато чат-ботовете станаха наистина масов продукт, заведенията бяха едни от първите, които почнаха да използват такива инструменти, точно заради такива рутинни задачки, като резервация предварителна за маса, поръчки на храна и други такива, така че има приложение. Какво се случва? Чат-бота на сайта, както го видяхме, е един прозорец за чатане. Всичко, което се случва обаче вътре в този чат прозорец, се случва на нашата платформа. В платформата се изгражда база данни с информацията на бизнеса, която база данни захранва изкуствен интелект с информация, от която той генерира отговорите. Тоест, в случая, макар че ние работим с GPT, бизнесът има пълен контрол върху базата данни и съдържанието, с което работи чат-бота, и много бързо и лесно, това са едни подобно на Excel-ска таблица, да си го представи. Много бързо и лесно първо се качва информацията, второ, много бързо и лесно, ако трябва нещо да се промени, се променя. Също така и в две части имаме предварително създадено съдържание като информационни секции и формуляри и AI съдържанието. Те работят поради тази причина, тъй като всичко е на едно място, те работят и заедно. Примерно, както казах, човек може да зададе въпрос, бота да го разбере, да даде отговор и да пренасочи човека към формуляр за попълване. Да речем, клиента казва, искам да си направим резервация за маса. Бота казва, чудесно, нали? Резервациите за маса могат да бъдат направени примерно в рамките на 3 часа преди да дойдете. Гарантираме масата до 15 минути, нали, 15 минути след часа
и някакви други детайли и след това да пренасочи потребителя към формуляр за заявка на маса в ресторанта. Тоест, ето такива неща са възможни, тъй като всичко се случва на нашата платформа. Това, което правите на нашата платформа, отваряте си акаунт, ние правим обучение, което е до час и половина, как да си ползвате чатбота и оттам нататък вашия екип го ползва. Нали, има варианти някой да ви направи бот, примерно от нашия екип или от други бизнеси, с които работите. Примерно някой ви поддържа сайта или каналите за комуникация в социалните медии. Тоест има различни варианти кой прави чатбота и кой го поддържа чатбота, но всичко се случва на нашата платформа и ние предоставяме обучение. Дали отговорих на твоя въпрос, Камен? Да, много благодаря за което. Мерси. Приятели, други въпроси? Имам вече 8 часа и 3 минути. Направихме срещата вече 1 час, както обещахме, че ще отнемаме само 1 час от вашето време тази вечер. Последен въпрос, възможност към един от тримата презентатори и след това да си пожелаем приятна вечер. Имате ни нашите телефони в чата, така че може да се свържете всеки един от нас допълнително, ако желаете да продължите комуникацията индивидуално. Докато чакаме някой да събере смелост, напомням, че в рамките на следващите 48 часа ще споделим линк към днешната среща, за да може, ако желаете да чуете още веднъж презентациите, преди да се свържете с нас, да имате възможност да го направите. А също така и да споделите презентациите с приятелите в клуба или с други хора, на които смятате, че една от нашите презентации, 2 или всичките 3 могат да бъдат полезни. И още веднъж да благодаря на всичките над 20 приятели, които дойдоха тази вечер и отделиха време, за да чуят нашата презентация и да зададат своите въпроси. Благодарим ви от все сърце. Знаем, че в средата на седмицата е натоварено време и ви очакваме в неделя вечер за следващата презентация на Любен Фотев за производство и търговия, производството на над 2000 различни стоки. Следващата седмица на 18 ще имаме лектор от Лондон, на 18 юли вечерта, пак от 7 часа, пак в същия Zoom линк, така че презентацията в неделя и на 18 са на същото място и по същото време, но в различни дни. Запишете се ги в календара. Благодаря на всички още веднъж и на тези, които ни пишат вътре в чата в момента. Желая ви приятна вечер. Биляна, Николай, искате ли да кажете нещо последно? Пожелавам на всички успех. До 16 септември е отворена процедурата. Както има време, така и няма време, така че ако някой иска да кандидатства, да се свърже бързо с нас. Успех на всички. Благодаря ти, Елица, и благодаря на всички, които ни уважиха тази вечер. Благодаря и на доктор Царибашев. Николай. И аз от своя страна много искам да благодаря за присъствието ви, за вниманието. Благодаря на ко-презентаторите ми. Действително трябва да кажа, че няма време. Както си мислите, че до 16 септември има време, така това време ще е минало, както няма да се обърнете толкова бързо, колкото ще е минало времето. И използвайте възможността, защото до 150 хиляди лева някой да ми ги подари, веднага отивам и ще му целуна и ръката даже. Само да кажа за изкуствения интелект, че там е бъдещето. Какъвто и бизнес да имате, няма да минете без изкуствен интелект. Ако искате да вървите напред, там е закопано бъдещето. Желая прекрасна вечер на всички и още веднъж благодаря. Благодаря, Елица, че го организира всичко това. Беше мое удоволствието. Ротари означава бизнес.